То не знам как ще стане. Не да да знам, сигурно ще стане. Ами има светкавица. Сигурно има нещо. А ти? Как се включваш? Е, толкова досадно, че не го... Синология от Гърция, Турция, Македония. В изпълнение на виртуозните музиканти Венци Такев и Игро Лолов. Търсете албумите. Песни и танци от Балканите и цигански китове. Чакай да си я припомни, да не я обърква при свирането. Това е твоя композиция, така ли? Него. Така свирих нещо друго само на това. А она е предишната, дето я свири. Това пак твое, помниш ли? Да, въобще не помня. Как се за...